Какво става, машини? Добре дошли в новото видео. Току-що се изкъпах, както може да видите по супер готината прическа. Но преминем по същината на това видео. Нека първо да кажа две неща. Като първото е свързано с Above the Rest. В момента тече супер голямата разпродажба в сайта. Който от вас е искал да се закупи продукт, но е нямал нужните средства или нещо такова, то в момента има до 25% отстъпка на абсолютно всички артикули в сайта. Като също така може да използвате кода PANOV15, който ще изпиша ето тук, за допълнителни 15% отстъпка, което означава до 40% отстъпка на всички артикули. Линк към сайта може да намерите в описанието и побързайте, понеже тази разпродажба ще трае не повече от още няколко дена. Второто нещо, което искам да ви кажа днес, или по-скоро да ви попитам в случая, е това да спрете за малко видеото и да напишете отдолу в коментарите какво или кое е най-голямото ви затруднение, свързано с храната. Причината да ви питам този въпрос е понеже смятам скоро да направя full day of eating и освен че ще ви покажа какво ям по време на целия ден, то искам да поговорим и за това как може да се справите с този проблем, който имате. Като коментара, който събере най-много харесвания или евентуално коментара, проблема, който се повтаря най-много из коментарите, то точно за него ще говоря специално в това видео. Така че напишете отдолу в коментарите кое общото е най-голямото ви затруднение, свързано с храненето или с мил тайминга или с каквото и да е. Просто го запишете долу и ще поговоря по този проблем в моя full day of eating. А сега нека ви покажа моята закуска, която всъщност е супер проста, но изцяло разчита на добавките. Като за начало ще изсипя около 300-350 мл прясно мляко, в случая това, което аз ползвам е 1,5%. След това, което ще направя е, че просто ще си взема двата големи чувала с протеин и гейнер, които ви показах вече, и ще си сипя по една доза от тях. Като в случая с протеина дозата е 30 грама, а мисля, че протеина на доза беше 18, което между другото не е кой знае колко много. Та разбърквам го всичко това, слагам си около 5 грама креатин в микса и го изпивам. Останалите две неща, които ще изям, са за да се запълня нуждите от валидация за сутринта, като ще си хапна точно 30 грама мед, който е горе-долу една лъжичка, както и ще изям един банан. И сега, понеже в това видео искам да ви покажа една от моите специални тренировки, то нека направо минаваме към залата, за да видим какво съм ми приготвил. И така, тук няма да се бавя, направо ще започнем с кадъра, в който се провалих лекичко на лежанката, като сега ще ви разкажа какво точно се случи и какво ми мина през главата тогава. Като за начало нека да обясня, че тук се опитвам да правя лежанка с лека пауза и виждате, че задържам малко или много лоста върху гърдите и след това го избутвам, като това всъщност не го бях правил отдавна и усетих, че изтощава мускулатурата доста повече, отколкото е една нормална лежанка. Та планът беше да направя 8 повторения и до 7-то нямах абсолютно никакъв проблем. 8-то леко го измъчих, ама пък си викам, аре, що да не пробвам още. Та направих и 9-то и си казах, така и така съм стигнал до 9, давай да правя 10. И спускам лоста, опитвам се да го вдигна, ама не може. Забих на 60% от движението и буквално ако лоста беше отчел само още сантиметър-два нагоре, то нямаше да е проблем да го доизбутам до край, но забих на много неприятно място и се сещам как си изпсувах леко на ум и се предадох просто. Но това беше хубаво, че се случи, понеже мога да ви го покажа, за да видите, че просто на всеки може да се случи нещо такова, дори с не толкова сериозни килограми, тук като пробваме малко по-различна техника от тази, с която сме свикнали и като се нацени малко с тежестта или повторенията в моят случай, то се случват такива неща, но не беше голяма работа като цяло. За следващата серия се викнах директно момчето да ме пази и този път знаех, че на 9-то повторение ще откажа и затова му казах да бутне съвсем леко там, като може да видите, че ръцете ми отказаха общото на същото място, както и при първата серия. Явно там някъде ми е слаба точка с преминаването на тази позиция на лоста, но между другото аз съм от хората, които нямат нищо против да им се помогне да доизбутат някое последно повторение. В смисъл, знам, че има хора, които много мразят да им се пипа лоста и аз също съм така по принцип, но в случая предпочитам това, отколкото случката, която имах преди 2 години, когато пак при фейл на лежанката си извъртях китките по доста неприятен начин и се контузих много неприятно. Така че аз лично нямам нищо против, ако очевидно забия в даден момент, то да ми се помогне съвсем леко с лостчето. Тук между другото виждате някои от кадрите на Роско, с който направихме последна тренировка заедно и той заминава обратно за Германия скоро, така че може би ще го видите вече след няколко месеца. Но тази тренировка, която направих в този ден, съм е кръстил метаболитна тренировка, с което реално имам в предвид напумпваща тренировка, т.е. упражненията в тази тренировка ги правя така, че да изтощя мускула и да го натваря по начин, по който не го натварвам в останалите тренировки. Имайки в преди това, сега е момента да ви кажа, че понеже минах в нов мезоцикъл, то минах и на нов вид сплит, който в случая са тренировки цяло тяло, като в случая ги правя от 5 до 6 пъти седмично. Та реално имам цяло тяло, почивка, цяло тяло, метаболитна тренировка, почивка и после повтаряме. Като как точно съм се структурирал тази метаболитна тренировка, за която ви говоря?
И общото прилагам абсолютно всякакви методи в нея. Вече видяхте лежанката с пауза, въпреки че слагам по-малко килограми от обикновено, то паузата предава нов вид натоварване върху мускула, след което правя гребане на машина, на чието гребане правих по цели 20 повторения и примерно никога до сега не съм правил по 20 повторения на гребане в работна серия. Следователно доста намалих тежестта, но по този начин сбирам мускулни фибри, които може би не са били пипани от дълго време или поне не до такава степен. След това виждате, че правя бедрено разгъване, което беше супер, наистина супер убийствено между другото, но ужасно ми хареса в същото време. Тук правих 4 дроп серии, като първо правих с 40 кг по 40 повторения, след което свалях на 20 кг и правих по още 20 повторения. Това направо ми размаза бедрата и на следващия ден си имах сравнително тежка мускулна треска на предните бедра. И това се случва за пръв път от не знам колко време вече. И това е всъщност, понеже за съжаление, откакто не правя тежки клекове, то не мога да направя толкова силна тренировка за долната част, колкото ми се иска. Следователно не съм доволен в момента от положението на краката ми, но ето чрез такива методи мога и да ги върна в добра форма. След бедреното разгъване правя 2 упражнения за пресец, които изпълнявам по сравнително различен начин, като първото упражнение го правя с собствено тегло и с 10 кг добавена тежест около кръста и правих мисля по 30 повторения тук, но ги правих контролирано. Дори сега като гледам, може би трябваше да ги правя още по-бавно и още по-контролирано и да се фокусирам върху разтягането и контракцията на пресеца, като дори гледам да правя понякога малка пауза в горно положение, както си трябва, докато следващото упражнение за пресец обаче го правя от седеж, там добавих 40 кг тежест, което за тази машина специално не е никак малко, но се фокусирах върху бързината на изпълнението. Там не се старах да разтягам толкова мускула додолу, след което да правя някаква силна контракция горе, а целта беше просто да бутам силно и бързо. И мисля, че в крайна сметка направих около 20 повторения. И на двете упражнения мисля, че правих по 4 серии и за съжаление обаче Роско с камерата нещо се легаваше по време на снимане и не можа да снима от особено добър ъгъл и в случая е снимал срещу прозореца, което очевидно затъмнява картината и не се вижда толкова движението на така или иначе липсващите ми пръстци. След тях обаче дойде време и за Blood for Restriction ми, които правя само и единствено в тази тренировка и го правя за бицепс и за трицепс. Като и в двата случая правя 4 поредни серии с поблизо 30 секунди почивка между тях, като правя естествено с ниска тежест, но правя съответно 20, 15, 10 и 8 повторения или нещо такова, като който не е запознат с този метод, общото си стягам лентичките, които виждате под раменете, за да може да ограничи кръвообращението и по този начин се насъбира малко повече кръв в мускула и чрез тези периоди от N брой повторения мускула се напъмпва доста и се активира голям брой мускулни фибри с минимални усилия и минимални щети върху самият мускул. Това може и да ви изглежда доста лесно, имайки в тежестта, която ползвам, но повярвайте ми, с този метод имам чувството, че почивките между сериите са дори по-натоварващи, отколкото самите серии, именно поради блока на кръвта. При упражнението за трицепс обаче май прекалено много съм се стигнал, лентичките ми се струва и сякаш ръката ми е посиняла малко, което е малко екстремно, но още съм новак в използването на тези лентички и ще отнеме време, докато разберат точно колко трябва да са стегнати. Само се надявам да не се самонакажа много с тях преди това, но тепърво ще видим какво ще става. Благодаря ви, че изгледахте това видео, надявам се да ви е било интересно и полезно. Исках да ви покажа моята нова тренировка, която е наистина доста тегава, но в същото време исках да ви покажа и това, че на всеки може да се случи да се затисне или нещо да не стане както трябва, дори с малка тежест, дори с лоста още, то винаги може да се случи нещо и да стане някой фал, независимо дали на лежанка, на клек или на каквото и да е. Така че не трябва да се притеснявате, ако ви се случи нещо такова, просто игнорирайте мисълта, че сте фейлнали и продължайте напред. Дайте един палец на това видео, ако ви е допаднало, абонирайте се за канала в случай, че не сте го направили все още, понеже това е начинът да покажете подкрепата си към мен. Последвайте ме в Instagram и Facebook, където споделям доста постове, особено в Instagram често имам интеракция с последователите ми, така че се възползвайте. Ще се видим в следващото видео.